Светът ти се преобръща, когато имаш мечта. Пътят към нея е дълъг. Понякога вървим сами. Понякога имаме спътници. Винаги е нужен много труд, за да я превърнем в реалност. И когато усетим, че мечтата се сбъдва, ставаме все по-уверени в себе си. Аз съм Мирослав, специалност медицина, 5-ти курс. Мечтая да стана добър професионалист и да се занимавам с кардиология. Част от мотивацията ми е това, че хем съм загубил родителите си вследствие на такива заболявания, хем обществото има нужда от хора като мен. Работя като медицинска сестра в Военно-медицинска академия. Преди 7 месеца завърших. Стипендиантската програма ме подкрепи морално, финансово, като ми даде и много нови контакти и много приятели. Ментора за мен беше един истински приятел. Менторите ни помагат изключително много за израстването ни в професионалния живот и освен това са и наши приятели. Медицината ме научи на отговорност, на дисциплина. Научи ме да оценявам малките неща в живота. Искам да работя това, защото чувствам това нещо като призвание. Всеки ден научавам нови неща от пациентите си. Това ме кара да бъда по-добър човек, да виждам живота по един съвсем друг начин. Материята е много отговорна и човек, ако не го чувства от сърце и от дъното на душата си, той няма как да бъде добър и всеотдаен в нещата, които върши. Камерата обръща образите наобратно. Същото и в човешкото око. Върху ретината нещата са с главата надолу. Мозъкът ни е този, който ги преобръща. Предразсъдъците са в главите ни и променят начина, по който възприемаме света. Готов ли си да ги преобърнеш?